Първата промяна е в Етрополе. Първоначално Етрополе, футболен клуб Етрополе, взима решение, с което променя наименованието на дружеството от ПФК Чавдар Етрополе в ПФК ЦСК 1948. Съответно променя и седалището от Етрополе, го променя в София. Тези решения на собственика на Етрополе или ПФК ЦСК 1948 са възприети от съда и вписани по установен ред в Търговския регистър. Тоест, съдебното решение е задължително за всички и след като бъде вписано в Търговския регистър, то по силата на закона за Търговския регистър е задължително за всички трети лица, каквито е Футболния съюз и всички останали. След това ПФК ЦСК 1948 придобива собствеността върху Литекс. Тя изкупува ЦСК 1948, изкупува Литекс и единствен собственик на Литекс става ПФК ЦСК 1948. Като собственик на Литекс, ПФК ЦСК 1948 преименува дружеството ПФК Литекс Ловеч в ЦСК София и му променя седалището от Ловеч в София. Това решение на едноличност също е вписано в съда, отразено е в Търговския регистър и от тази гледна точка, както споменах преди малко, то е задължително за всички трети лица, съгласно изискването на закона. Междувременно, вчера постъпи от ЦСК София уведомление, документ за съдебното решение и неговият превод на английски от лицензиран преводач и предстои тази информация да бъде изпратена в УЕФА, за да бъде тя запозната с движението на промените в наименованията. ЦСК София няма как да има 31 титли. 31 титли са на ПФК ЦСК, което е в несъстоятелност. Това е, ако може така да ги разделяме, ПФК София, ПФК ЦСК и ЦСК София, за да стане ясно за кое говорим. Тоест, ЦСК, което е в момента в несъстоятелност, то е с титлите, историята, Нотингам, Ливърпул и така нататък и така нататък. Така че това е фактическата и правна обстановка по преименуването на един отбор и смяна на неговото седалище.